Аз искам да ви споделя нещо от личния ми опит. Аз работя с хора от 12 години, от всякакви националности и в последните 3 години следвам супер дълбоко човешки взаимоотношения на базата на астрология, психология и какви методи. И съм стигнал да една много простичка истина. Всяко едно нещо, което ни дразни вътре в нас, нали, някой друг нещо прави, трябва да не забравяме, че той е вътре в нас. Този човек, който ни дразни, той провокира нещо в нас и ние трябва да сме му благодарни на този човек, че съществува, за да може ние да видим кое е това нещо в нас, да влезем там в нашата работилничка, да си го поуправим, да си видим какво е и да го преодолеем, за да може да спре това нещо да надразни. Ние сме тук колко? 12 души. 12 архетипите дори в Зодиака, нали? Така образно 12 апостола. В смисъл това число е мега яко. И нека да използваме това семейство, което сме тук и което създаваме, за да успеем да се опознаем един друг. Последните години прекарах в опити да разбера какво представлява тази машина. Комбинацията дойде след дългогодишна връзка, в която аз влагах цялата си емоция и вярвах, че това е избраницата на моя живот. Аз съм татуист и вярвам в контрастите. Впоследствие, когато нещата контрастираха рязко от моите очаквания, се наложи да се потопя в всеки един инструмент, който беше наличен за мен по това време. Като семейни констелации, астрология, психология, human design. Отговорите за себе си намерих сред природата. Там, в тишината, където се чува душата. Времето, прекарано на открито, ме научи да паля огън, да връзвам възли по всевъзможни начини, да спя на открито, както и да създавам подслон с налични материали. Смятам, че заложбите ми на дълбок емоционален изследовател ще ми помогнат да се свържа с всеки един от участниците на острова и да анализирам тяхното поведение. Това, заедно с моите физически умения и издръжливост, може да ме докарат до самия финал. А аз ще се боря до край.